Давайте да хванат тортичките. Така. И сега ви моля да се изберете по някой от кавалерите на другата двойка. Размяна. Идеята е момчето колкото може по-бързо да изяде пастата. Идеята е момичето колкото може повече да го забави, за да спечели нейния кавалер в съседната двойка. Казах ли старт? Старт казах ли? Не съм казал, нали? Готови ли сте? Минете малко нататък да ви гледат. Аз съм ви гледал. Аз това номер го знам. Не, той сам ще се взема. Дамите просто ще държат чинейката и ако може да му пречат по-бавно да еде, толкова по-добре. 3-4! Абе, почвайте, бе! Имаме ли готов? Нямаме още готов. Евентуално някой дама, ако стъпи в тортата по земята, не се притеснявайте, сладка е, някой друг може да дойде да я оближи краката. Абе, не виждам какво става тук, дамата държи ли чинията или те вече всяка да се самоуправят? Абе, те се самообслужват направо. Абе, те направо се самообслужват, какво става тук? Никакъв ред няма. Малко остана. Ей, паци, ти си много хваля, бе. Къде ще го прави? Имам първа награда. Кой е втория? Хайде, кой е втория? Третия се отказа, значи ясно е кой е втория. Не са притеснени. Хапвай си бавно, аз ще говоря. Знам, че не можеш да говориш. Абе, сега ако го накарам да извика ура! Недей. Паци! Слушай, Паци! Имам торта тук, изведнъж! Пачев, не ми говори на ухото, че вече е пълно. Виждам тук е торта. Е, тук бе, вътре. Абе, тук Избягвай да говориш. Избягвай, я така. Ей, там на масичката оставете чинийките. Захари! Захари, ти можеш да! Пачев, една бутилка, чакай малко, една бутилка хубаво червено вино, да се пиеш някой ден на спокойствие, така, и си мисли за тортата, заедно с дамата. Ти с дамата друго ще правиш, ти баш за вино ще мислиш. Сещам аз, че те избила на друга, ба. Второ място, къде отиде второ място? Ето, печелите Монтроял, бутилка шампанско. След тортата много добре ще ви дойде и ягоди мислех да ви донеса, обаче не пристигна камиона от Англия. Ягодите са се развалили по пътя. Оближи го дека, колко търкаш, оближи го.